яки игри, можете да проверите в Kinguin и да ползвате нашия промокод TGP за 3% отстъпка. И здрасти хора, отново сте с мен, ние ще играем GTA 3 и ако ме питате пак защо съм тук, ще вършим една мисия на Джоу и пак два пъти фейлна, макар че не е чак толкова трудно, обаче просто се предсаквам. Мафия Сентинала беше в гаража. Явно като си вен, да, те колите се оставят вътре. Между другото хора, някой знае ли, защото вече нали, на онзи PlayStation 2, който правих ревюм, вече GTA San Andreas, нали, като скрин рекордва, ми трябва е гато. Знаете ли там някакъв, който знае да пише, някакъв начин, майче няма такъв, нали, за PlayStation 2, без е гато да се скрин рекордва. Защото имам GTA San Andreas. Чуш, че GTA 4 може да се играе на телефона. И че мога да направя някой клип. Ако наистина стане. Шети там, който ги знае тия работи. Така сега трябва да закараме, това е мисийката хора. Ето е кола, вътре имам един труп в багажника, ето виждате го. И просто трябва да отида с тази кола да я закарам в скраба. Си... да щупя. Общо взето това е. И е те снагонят с 2 сентинела. Някакъв труп имам тук, не знам, нещо го укриваме. Той то се е от агентите им, те затова сигурно написа следват тези. Вижте го с какъв черен костюм е и унеса така, те са от агентите на... Тони ли бяха на Салватор или на кой са, ясно не знам. Но от агентите е това. На кой го отрепа, аз не следя много сторитата. Да не би Джоуи да го убил, да ма кара сега да взема колата и да му върша мръсната работа. А не е честно, защото вижте с каква барака са ме сложили, манана. А, маняците са със сентинели, те са двама даже. Хи! Не трябва да я преобръщам. Фейлът. Пак фейлнах. Какво са прави хора? Тъпо. Знам. Скапан, знам. Какво направи първо, че не съм толкова добър шофер? Второ, с 2 сенти няма да гонят. Не е честно. Аз между другото мисля на последния епизод, защото някои ме питаха, нали, по-бързо да пускам епизод там да ви покая с 8 бал мисията, якия трък. И към последния епизод, нали, като минавам финалната мисия, и между другото забравяйте да кажа, превъртях, нали, в моят сервер, превъртях ги те 3. Яка е. Минах и последната мисия, превъртях се вече. В това радио ме изнервя. И да, превъртях е и на последния клип може да ви пусна една анкета, кое GTA искате да играем после. За тези, които са феновете на GTA. Аз съм много навид между другото за Liberty City Story, аз не знам защо просто. Гледах един клип и доста ми хареса играта, макар че тя е ще същата, имам предвид. Същия град е, също сам дете с малко по-добра графика, има други мисии. Ако греша, поправете ме в коментарите. Това малко лагна. Лагна, не крашна. Соник беги. Аре, още малко ми трябва... Па сега ще ме преклещат. Да, как знам, и аз съм бил медиум.
И сега у нея другия ще дойде, много ясно. Ще им е много забавно така ма блъскат. Аз те ще убия тая кола и да убия трупа, тъпия труп. Айде, get out of the vehicle. Айде, вземай го. А, те сме гърмят. Ай, не ма стреляй, бе! Кушар. Ай, че пет колата. Само чакам надписа ми 750. Пуснаха в фит. Айде, ми 750, 10 000 долара. Джоуи, свършили ли още имаме? Ай, искам да се пробвам в този епизод, да ще успеем да приключим всички мисли на Джоуи. Дали вече да приключим с него и да продължаваме с Тони и с Салватори. И после 8 бави стягаме куфарите към Ньюпорт. Правда, Томай е затворил този маняк. Кой е затворил, не аз се разкарвам да си игра пак. То нагадно, че то Джоуито, нали, сервис ли какво има там. Имат скос, ако не отидете в работното му време, той там, когато отидете в неработното му време, ви излиза от кога до кога работи, това е тъпо. Минал съм всички мисии в GTA и до сега, освен Джоуи, никой друг не е така. Auto painting, това е сервиза му. Да, ето. От 6 до 2. Га, ай при Тони. Не знам, но вид съм за Liberty City Stories, но какво казват хората. Мога да пусна анкета. Това е последния епизод, се оглеждайте за анкета там горе. Или просто пишете в коментарите. Но според мен анкетата е много по-лесно. Нали, то, който какво се избере сега. Просто цъкате анкетата, съм, там му съм сложил няколко варианта на GTA, избирате се на която искате да играя, успея да изтегля, ще е супер. И пс. Така, хората ще играем. Сега, каква е мисията ни тук? Trials and Tribulations. Ние тук направихме две мисии, вече 8 минути станахме по този клип. Мога да направим малко по-дълъг. 20 минути, че видим. И тия сторита вземат. Време ама което разбирам, ви иска да му е по-лесно да минавам мисиите. Макар че викат ги гледат тук как ги правя, но проблема. Да, сега се сеща, сега трябва да трепим и тези. Качвайте са майнаци в колата. Сега трябва да трепим и ние. Ето сините трябва да ги бием. Качвай се, човек. Аре. Ове, не. Се качваш ли? Не, да ние сме на май съм друг. Ай, сега се стреляне. Сега има майни си... А, стига, бе! Мисля, че мога на полиция. Да, сега трябва да трепим тези други. Помпичката да съм, ето ми е помпичката. Моята помпичка, аре, бе! Аз на къде стрелям? А, войне! Вижте какъв трик имам. Опа, това шит, това шит. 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 Не. Аре, те с моите хора, няма да успея да ги избият. А, тук нещо се взривя, бягам. Биха ли ме? Тази мисля не я правим. Он при Салватори, значи. Днешните мисли са...
Много ме изнервя тази мисъл. Как съм я направил, даже не знам. Сега пък и полиция ме гони. Отбутна някаква с планката. Добро да с... Че ме присълва това? Помпа минаха ме над стена. Те сините картели не са кили са направо много по-насъм. Те черните май не са на тони. Но само не мога разбира, нали, след като направим мисиите тук, и като, нали, убивам Салватор и отивам в Ньюпорт, защото те с черните почват да ме стрелят. Аз реално и защо помагаха на Салватор, защото те, нали, са там пред Тони. Някои работи не мога да бъдам. Cutting the grass. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob. Какво ще правя при Луиджи? То се е Луиджи, не е Луи. Бъркал съм се в един епизод. Виж, не надахме. Сета. Сега имам какво трябва да правим. За какво трябва хубаво при Луиджи. Park out, leaving shortly. Сега няма за кого да ходя да вземам този чупения пикап, като тук имаме на Салватор и яките колички. О, още ме гонят! Бе, писна ме. Този епизод ко стане по-дълъг, защото ние реално нищо не сме направили. Ние направихме, даже и две мисли има и не успеем да направим. Само нас с крабата ми. Братя филнах колко пъти. Цел Ньюпорт не са толкова трудни мислите. Какво са аз? Отдавна не съм ги правил, вече съвсем съм изключил. И тая чайна там е мега гадната. О, чакай тук да се отдалеча. Мен трябва да гоним полиция, защото сега ще ми е супер по-трудно да я направя. Знам как се правите с мислите, но... Знаете ли какво ще направим? Бързо отча да се пейнтна. Оня докато не изляза от изченгета не ги поднасям. Так няма гони полиция. А! Какво се излиза? Значи на тая мисия... Тос Уиджи... се качва в едно такси, аз трябва да го преследвам. Къде е таксито? Остана сега. Къде е това такси, бе? Нещо стана с тъсмиция. Ретро мисия. Те пак ще ме гонят полицията. За колкото натиснах ретри, не трябваше да го правя. Сега път трябва да скача водата, ще се върна след малко. И хора, завърнах се. Давих се в ето, където сплаши. Натиснах на ретри мисия нови. За да му е да спряма гони полиция и просто да не вземам от времето, слоих на пауза и дойдох до тук и с този камион. Сега вземам Mafia Sentinel. Тя нещо се прецакал на мен, мисля. Обаче хора трябва да сте бързички. Защото... Като излезе, нали, трябва да сте бързи, аз е там с такова ми трябва. Запомнете аз, защото за първи път, като правих мисията, мислех, че трябва нещо да взривя таксито да ги убия, но не.
Вървите след тяхно по-надалечето, затова ви излизаме с пук метър. По-надалече вървите. И просто ги следите, ама за да не ви забележат, защото иначе ви забележат. Че ги следите, нали. Минаваме от тук. Ето го таксито. Към да се пробвам, да би да трябва да го открадна нещо, обаче то не може заключено. И просто изчакваме, ето тук. То сманя къде излезе. Не, хората излиза. Качи са в таксито. Тръгна. Така сега бавничко след тях. Е, така, ето го е там таксито. Е, така, бавно след тях вървите. Опс, спрена се тофара път това. Е, така, бавно, бавно, бавно. И след тях. Ама далечко. Е, така, е, някой, е, така, нещо спазвайте. Да не престанеш, ето ли сега къде ще да отиде. Е, така. Опс, с пукметъра ми видяхте ли кой тръгна се увеличава? Тръгна ли са да ме забелязват? И така и не трябва да ви забелязват, че ги следите. Малко е трудно да ни забележат с мафия сентимия. От това, виж, докато настъпи и то направо скача. Ако трябваш да направя слуджи, трепих ли го, колко правих, не имам идея. Не си спомням. Ти си мислил, супер отдавна съм ги правил хора и... Просто ако е филма, съжалявам, не си спомням. А, да, сега трябва да го убия. Той ще застане тук сега с една помпа. Да говори тук с някакви. И този да с... Рейранд. Ще лизи с една помпа, направо газите хора по-лесно. Не, излизат с оръжия, да ви взема хилт, аз направо го газа. Минавам пред него един път с колата и айде. Та с майката ли, ама не съм много сигурен. Лак Кърли Боб. Сега ще почва да стреля с помпата къде ви. Са плашети направо директно през него. Ей, ето го къде е. Ето почва ма цепи, ама аз правя така и 15 000. А! Къде е Салватор? И че забавно и приятно, хубаво. Салватор е изчезна. То май вече нямам повече мисли при него ли те май после идваха. Сега ако ще правим като мислите на тези двамата са ми трудно. Не, то всъщност аз на Джоуи мисията не съм я виждал, ма нали не можахме да отидем. Ходих при той, на той не мисията е трудна, затова няма да я правим, че имам да си имам, ще се върна след малко. И хора си имнах. Си имнах сега 7, някъде към 8 часа за това. Да настъпим това сентине очи. Да отивам при Джо и да му видим гадната мълсна гадна мисия, която е много трудна, то сигурно иди чафио на 200 000 пъти. Ама все пак да я видим. Защото на то не е супер трудно, не се занимава изобщо с него, ще видим. Това няко ще го правим. Ще минем да и то няма къде да иде. Ще минем път се мина, ще мина и втори път. Моная, че е там пред бариерите не може да са минус клад. Да, мазам. Може да се влезем в рамките, ама да искам там. Да ги талвей. И как беше това мисия? Май се сещам за мисия, която беше трудна, но не знам.
Така май ще почваме с ембал. Една ето сме си. Близо сме до ембал. Малко ни трябва още. И правим на, на мисията на Тони. И ще покажа трика за 8 бара. И после направо куфарчетата и in the new port, baby. А, не, то си една друга мисия. Май трябва да бирам мисия на банка. Или ние правихме ли, не спомням. Бием усещането, че сме правили в клипа, мама и не. Да, обаче с кола е много щупена. Значи хора, запомнете за тази мисия, ще ви излезе там едно нещо, ако не знаете какво да правите. Трябва ви или бус, или кола, която да е с 4 вътре, т.е. да има 4 места. Значи няма да стане. 200 часа се чудих какво е това, дед ми излиза. И... Аре, тук имаше един микробус, къде оти той? Румпо. Или просто да поправя ето с колата, с кола също става хора, вижте, че има къде я побере 4 човека. Просто ще я поправим пак. Сега не се търси... Тук е 40 минути. Ще видим на Джоуи, ако не сме, след това сме си, ако успеем да я направим. Ако не сме приключили, ще може да направим някаква друга мисия, защото ние буквално нищо не направихме в този клип. Така, само да ходим да биткаме. Идва да. Сега ще дойдат трима етики. Значи отидат и до една банка, ти трябва да я оберат. После три звезди майч почват да гонят. След това, това също е много як трик. Вместо да се чуете как да бягате от три звезди, защото няма как. Или пък да търсите звездите, които ги знае къде са, окей. Ние тук даже ще ги направим две. Е, там е банката, е тук в чайна там. И направо отиваме в пейнта, прибоядисваме и оставяме момчетата и така оставя мисията. Деца ще оберат тая банка, прибират се в колата и тръгваме. Аз го правих с миниван, но... Ти с кола става. Сам да е, да има 4 меси. Защото да кажем, ако отидете с банши, няма как да стане много ясно, защото... Или пакета е. Не! И те само и те ми липсваха тук. Добре. Сега станаха две звезди, учим да я пробуя да съм. Му ще се оправим мафия Сентинела. Много я пази явната скула. И где са шибанти полицаи, които няма фана да садват. Айде вече не нагонят, защото не, то не е проблем да отидете, нали, до гаража да ги оставите, защото сега някои ще питат ми за какво ходи да спира да нагонят полицаите, ама направо не ги оставим. Можете да ги оставите. Ще стигне времето, ако сте такива бързи. Обаче ще ви спиша, че трябва да избягате от полицаите. И това просто докато вагонят не можете да ги оставите. 20 000, защото май само двамата, да. Тук ви дава с ако... Тук май само двамата спят да закарам. Те няма повече мисии на Джоми. Мисля да ходя да сейвам, на Тони ще го направим, може би следващия епизод. 25 минути стана. И просто ще ви спиш, че не можете. И да, хора, значи те са трима човека и с един също моят я са върнати. Аз преди се бях върнал си, защото другите двама не знам какво стана. Сега ходиха ли ги кон, дадаха само 10 хиляди. Значи макс е 30 хиляди, ако отидете с тримата 30 хиляди, ако отидете с двамата 20 хиляди, както се случи сега. Ако отидете с един 10 хиляди, защото те нали бяха трима човека. Нека да сейвнем и Тони ще го правим в следващият епизод на GTA 3. Следите плейлистата ни, абонирайте се. Моите, има една камбанка на плейлистата ни за GTA 3, специално и за нея можете да я натиснете.
Чай да им в правилния сервер ли си имнах? The Getaway, да. Еми, това ще е хора. Надявам се ви е харесало, ако е така, подкрепете ни с един лайк, с абониране, камбанката, коментари и споделяйте да ни помагате да се развиваме. И това бяха с хора от мен. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.